А хубаво или лошо време, нито една прогноза не би могла да спре хилядите почитатели на хубавата музика. В този случай говорим, разбира се, за Лили Иванова, която вчера пя пред препълнената зала Арена София. Късметли са тези, били там вчера, сред тях беше Юлия Наева. Дори за миг дъждът и лошото време не помрачиха търпението и емоциите на 15 000 души, за които вълнението от срещата с примата на българската музика е по-силно от всичко. На мен ми е мечта от малка и нямах търпение. Нетърпеливи да влязат са и семейство Мирчеви. Споделят, че не пропускат нито един концерт на Лили Иванова. И на всеки от тях се вълнуват така, сякаш прекрачват залата за първи път. Закупили сме билетите много по-рано от обявената дата и с нетърпение и чакаме концерт. А мога да ви се похваля, че брат ми е писал Ветрове. И дай Боже да чуеме песента Ветрове. Ветрове. Това ли е любимата ви песен? Да. Всички песни на семейството и всички. И докато някои още се редят на опашките, други вече са заели първите места в препълнената зала. Сред тях Славея, която казва, че за нея Лили е приятел вече над 30 години. Най-любимия ми човек. Аз съм музикант, моя съпруг също е музикант. Той е барабаниста на група Фактор. И всъщност с Лили се познаваме от осъществяването на едно пътуване в Щатите, защото ние дълго време живяхме там. И така, нашето приятелство продължи толкова много години. Сега съм толкова щастлива, че съм тук. Други пък очакват първата си среща с примата на българската музика. Светлана е тук заедно с 11-годишния си син, за да споделят вълнението заедно. Той слуша нейните песни, познава музиката и харесва някои от песните. Те никога не остарява, както нейната работа, творчество и музика. Специално дойдох от Германия заради концерта на Лили Иванова. За първи път ми се случва да я гледам на живо. Любима песен имате ли? Да. Коя? Скитница. Малко след 8 всички са затаили дъх, за да дадат път на емоциите си с появата на любимата си изпълнителка. Концерта си в зала Арена София, примата на българската музика сложи край на турне 2024, за да отправи покана за още по-грандиозни спектакли до година. Концерти, за които хилядите и верни почитатели няма търпение отново да влязат и да чуят наживо своите любими песни. Не мога да спя. На следващия ден трябва да изразходвам някъде енергията, която я събирам с всяка минута. Тя е номер едно за всички времена, според мене. Това е човекът България. Вечна. Тя е абсолютно изключителна и невероятна. Засъбуди се, Юлия Наева.